Господин Петков спечели на една точка, доста приятна игра на Нефтохимик. Все пак вашата оценка? За пореден матч играхме добре, пореден матч можеше да загубим пак от, е така, от статично положение. Да ви кажа, честно, матчът беше на това топло време, беше горе-долу добър. Така, по море са добър отбор, добри футболисти, добър треньор. Ние се стараем. Последните матчове, не знам, хората, които са идвали да гледат, знаят, че не играме чак толкова лошо. Не, че сме някакви страхотни. То с път на покрика смета, последната минута изравнихме. Но трябва много да се работи още. Хубавото е, че в момента отбора така от третия кръг насам играе така добър футбол. Не добър, малко по-добре и само някои намеси на съди в 2-3 мача така не дараха да спечелим още някоя друга точка. Доста пропуски. Това също е едно от нещата, които започваме да правим много често, пропускаме положение. Само че трябва да пораснем, защото сме доста млади. С така, аз и миналия път казах, ако печелиме точки, тогава ще пораснем по-бързо. Ако губим мачовете, няма как да стане.